Добре дошли в света на картите и сънищата. Днес с помощта на Ленорман ще видим какво послание изпращат картите за следващите 30 дни. Ще започнем това, за да видим каква е основната енергия за този 30-дневен период. Основната енергия на този 30-дневен период ще бъде да устоявате на това, което ще ви поднесе този период. Очаква се да бъде така, според картите, доста бурен. Да имате така повече изпитания, ако искате през тези 30 дни да сте, образно казано, в окото на бурята. Но енергията на периода е, че каквото и да се случва, вие ще устоите на тези предизвикателства. Тази карта изпадна преди да съм задала въпроса, така че ще я оставя към въпроса с енергията и ще я разчетем последния начин. Ще ви се наложи през този период да вземете някакво решение, което няма да търпи отлагане. Сега дали ще бъде свързано с раздяла в любовта? Говорим, нали, за любовния живот. Дали ще бъде свързано с това, че бързо, ако говорим за работен план, може да ви се наложи много бързо да вземете решение за промяна на работата. Но като цяло е възможно да ви се наложи да взимате решение, свързано с някакъв разрив, с нещо, което ви е наранило, с това да се откъснете от някаква ситуация и това ще се случи много внезапно. Няма да го очаквате. Така, сега да видим коя е най-голямата възможност, която ще ви се отвори през тези 30 дни. Най-голямата възможност, която ще ви се отвори през тези 30 дни, от която ще трябва да се възползвате, е, че това прекомерно преработване, тази ваша умора, която ще дойде вследствие на многото ангажименти, които ще имате, ще се наложи ще ви се наложи да се върнете към корените си, към семейството си, към близките си, да потърсите утеха, да потърсите стабилност от хората, които са част от вашето семейство. Да потърсите тази сила, която ви е нужна да преодолеете това изтощение. И всъщност връщането към семейството ще бъде най-доброто нещо, което ще ви се случи. Най-голямата възможност. Особено за някои от вас, които до момента сте имали така по-обтегнати отношения с близките си. Това ще е страхотна възможност да подновите тези отношения и да изгладите тези несъответствия или тези разногласия, които имате помежду си. Най-голямото предизвикателство, което трябва да преодолеете в следващите 30 дни, ще бъде свързано с това да се откажете от нещо, което толкова много искате. Въпреки обстоятелствата, които може и да се подреждат по правилния начин според вас, ще ви се наложи да се откажете от това. Сега тук ми е трудно да кажа дали ще бъде вещ в материален план, дали ще бъде някаква ситуация, към която сте се стремили, дали ще бъде връзка, но при всички положения ще бъде нещо, към което толкова силно сте желали, толкова усилено сте правили опити да го получите. Обаче, въпреки всичко, обстоятелствата ще ви принудят да се откажете от това. И всъщност това ще е най-голямото ви предизвикателство. Да се умеете да кажете не на това ваше огромно желание. Кое е това, което в следващите 30 дни трябва да оставите зад гърба си? Това, което трябва да оставите зад гърба си, както казах и с първата карта, за голяма част от вас ще бъде работа. Ще ви се наложи да си смените работата. Дали изцяло професията и да започнете да се занимавате с нещо абсолютно
което никога не ви е минавало през главата като идея, че можете да си изкарвате прехраната по този начин. Но това е нещо, което ще трябва да загърбите. За много голяма част от вас това ще бъде работа и смяна на професията. За другата част от вас най-вероятно ще бъде сигурността и подкрепата, която имате в дадена връзка. Защото, както казах, ще ви се наложи да се откажете от нещо. Естествено, тъй като това е общо видео и не задавам конкретен въпрос, дали ще бъде свързан с любовта, работата или там изобщо с каквото и да е. Идеята е, че за някой ще бъде работа, за други ще бъде зависимостта към определен човек. Какво обаче е това, което ще привлечете в живота си в тези 30 дни, въпреки, както видях, на жертвите, които трябва да направите? Какво е това, което ще привлечете в следващите 30 дни? Това, което ще привлечете, може би и затова започнахме с картата, че трябва да устоите на бурята. Това, което ще привлечете в следващите 30 дни в живота си, независимо от жертвите, които ще направите, са общо взето проблеми. Проблеми, които ще доведат до различия с партньора ви в любовен план. Проблеми, които ще се отворят на работното място. Ще ви се наложи да заобикаляте някакви, било то в служебен, в работен план, да заобикаляте някакви пречки непрекъснато. Ще имате много препятствия. Ще ви се наложи така с много труд, с много упоритост да се борите, защото пред вас като че ли е застанала една скала, която ви блокира пътя напред. Затова, пак казвам, първата карта беше устояване на бурята. Какво ще бъде това неочаквано събитие или пък тази неочаквана новина през тези 30 дни? Да, това, което няма да очаквате, със сигурност ще бъде загубата. Загубата на човек, загубата на проект, загубата на работа. Просто няма да очаквате, че... Значи, изобщо не ми беше и такава идеята за това видео. Исках да бъде изцяло положително. Но тъй като не умея да... Мисъл, не си нагласям картите как да излязат, както и виждате. И не спестявам нищо, когато говоря, включително и в личните четения. Понякога си мисля, че съм доста груба към хората, казвайки им нещата такива каквито са, но и тук няма да го направя. Неочакваното събитие или новина определено ще бъде свързано с загуба, независимо дали става въпрос за личния живот, дали става въпрос за работата. Общо взето това ще е един доста негативен период за вас. Негативен период, свързан с доста промени, то неблагоприятни промени в по-голямата си степен. Какъв е крайният резултат? Все пак, или пък едно последно послание от картите. Какво ще кажат за финал на тези 30 дни? Финала на тези 30 дни е, че през този период, през по-голямата част от времето ще се държите като дете, като едно непораснало дете. Ще ви липсва зрялост, ще ви липсва опит, когато става въпрос за работа. За някои от вас може би ще се наложи и все пак да работят с деца. Нали, зависи с какво се занимавате. Ще ви липсва независимост при вземането на някои решения, ако щете. Може да бъдете прекалено наивни. Но като цяло този период е период на невнимание и на негативни промени, които така или иначе са наложителни. Няма да тегля повече карти, няма да питам повече, тъй като, да си призная честно, съм леко разочарована от разклада. Наистина не очаквах да бъде такъв. Оставям ви до следващия път, когато картите ще разкрият нова тайна.